budete vi skupno glasa 64 Platelnici, vozdržano nema, protiv nema. Konstatiram neka zakon je donesen. Tukaj jo prekinuvam sedmicата, продължаваме допълнително за продължението. Почитувани гледачи, Събранието на Република Македония. И повиквам пратениците, кои припадат на задниците да гласаме. Сорака! Слезете доле, слезете доле, бе моля, слезете доле. Слезете доле, бе моля, не е dobro слезете. Не ми правим нищо на вас, немojte da Не можете да ми правите нищо, слезете доле. Не сте го добре. Па слезете доле. Не ви правам нищо на вас. Констатирам дека законот е донесен.